Здравейте всички! Аз съм MacBG и днес ще играем за трети път Star Wars Battlefront. И да започнем. Ще бъдем Empire и ще бъда Imperial Engineer. Добре. Днес сме на мапа Дагоба и само малко да намаля музиката. По-добре. И сега трябва да убиваме всичките ребели, които са ето тези хора. Ние сме си хора, само дето сме с униформи. Те са с униформи, само дето те са добрите. Аз съм, т.е. ние сме от злите. И да. Yes! Това беше смешно. Добре, сега ще бъдем скаут трупър, защото винаги трябва да сме различни. Добре. Сега... Аз съм със снайпер. Не. Айде му се не види. Не. Айде по-бързо. Ще ме убие. Това беше напрегнато. Ще бъда шок трупър. Бум. Просто бум. Да, този мап е доста така... Това е доста лесно с шок трупъра. Бум. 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 Не. Уби. Ги. Всичките. Да му се не види Чубака. Добре. Това не се получава зле и ще трябва да минем към пушката. Добре, махай се. Поне сме убили доста от тях. Сега сме просто Stormtrooper. Добре. Нека малко да се потопим долу в водата. И дойдохме към никъде. Това не е играч. Моя грешка. Чуден съм колко добре мога да скачам в тази игра. Гати скок. Добре, това е нашата база. Това е самолетът на Люк Скайлокър от филмът Междузвездни войни Star Wars Battlefront 2. Само да си знаете. По-бързо! Нека да ги изтрепем. Толкова сбъркано звучи. Хубаво, че имам това тук за бързото ходене, защото няма да хъба. Толкова време ми остана само един. Ще бъде страхотно, ако аз го убия. Къде е той? Добре, готови сме. Доста добре.
Номер 1 с 5 убити. Танкбъстър, Killing Spree, Скур, Жалдан, Кампер, PG-134, да. Добре. Доста добре, имам с един убит повече от тези... Имам с едно убиване повече от тези на ребълсите. Ох, добре. Само не ми казвай, че пак ще играя. Защото мисля да свърша епизода тук. Ай, да му се не види. Не.